Според нас БСП е една даже не социал-демократическа, а социал-либерална партия. Голям дял в разгрома на България като държава играе БСП. И всички други партии, които участваха в този преход, в ръководството на този преход. Това беше съзнателно направено. Явно, че имаше купени политици, които проведоха тази линия. Вие сте автентичните комунисти. Какво искаш ти за България, за народа? Да почнем с БСП. БСП на практика доведе до срутване на нашата икономика, срутване на нашето селско стопанство като част от икономиката. И БСП доведе до това, че ние станахме членове на организации, които според мене и според нашата партия са вредни за България. Кои имаш предвид? Това е НАТО, това е Европейския съюз. Да не говорим вече за съдействието с помощта на БСП стана и пристигането на американски бази у нас. Настаняването на американски бази у нас. Тази русофобия, която, между другото, напоследък много рязко, много явно се прояви. Тя има ли корени в БСП? Защото има министри, които говорят срещу Русия, соцминистри. Да, соцминистри говорят срещу Русия. Това си обяснявам, че те нямат нищо общо с социалистическата идея вече. Затова казвам, че това е една социал-либерална партия. По-скоро с нея на помощ се въведе на практика либералния модел у нас, който доведе до катастрофа. Че ние до сега сме в свободно падане надолу. Ние сме последни в Европа по всички показатели, само по престъпност сме първи. Това е цялата. Аз пак казах, ние сме срещу НАТО, срещу Европейския съюз. Ние сме за една неутрална България в момента. Една неутрална България, която ще има собствена държавност, която сега отсъства. Ние сме сега един жалък придатък на Европейския съюз. Напоследък излязаха документи на Международния валутен фонд, на Световната банка, от които следва, че това си е тяхна линия, политика, да привличат малките държави и след това да ги ликвидират като държави, да използват тяхните национални богатства, да използват ефтината работна сила. Според теб и партията ти достатъчно солидарна ли е Европа с нас? Не. Въобще не стои въпроса за солидарност. Стои въпроса за интереси. Аз съм работил в западни страни. Да. Трябва да ви кажа, че един французин, ако не спечели 3 срещу 1, той няма да се... Да хване изобщо. Това е положението. Нали? Утешителното е, че сега в България няма как да спечели 3 срещу 1, но... Не, печелят. Защо да не печелят? Ние плащаме един членски внос достатъчно голям и тръбиме тук за съответните програми, за които ни финансира Европейския съюз. Ами трябва да ви кажа, ние направихме горе-долу груба сметка. Ами горе-долу 2 пъти повече сме дали, отколко сме получили. Само като... Не е точна сметка. Горе-долу е толкова. Толкова, защото никой не отчита това, че след като на нас ни дадат пари, нас след това не задължава да отидем да купуваме и оборудване и стоки от Запада. В този смисъл? Ами естествено, ние стимулираме тях, не себе си. Това е 15 години от как. 97-8 година ние направихме едно изчисление, че ние сме финансирали Западна Европа и Съединените щати горе-долу с 46 милиарда долара. Това е за сметка на специалистите, които се изтеглиха тук, след като нашата промишленост беше разрушена, институти разгромени, които излязаха от България. Нашия народ ги отгледа, изхрани, обучи и те отидоха, получиха специалисти на готово. Не бях правил тази сметка. 46 милиарда долара. Да, за милиарди става. Милиарди става дума. И за какви субсидии и т.н. може да говорим. Това, което ни дават, е нещо мизерно. Според мен сега това правителство и с тия правителства, това са слугинажни правителства. Те слушат каквото им се каже. От Запад. И от Съединените щати, зависи коя група.
Така че именно за това ние сме за смяна на системата. Ние сме антикапиталисти. Това е положението. Ние сме за смяна на система с една социалистическа система. Трябва да кажа, че нашата партия едвам крета по финансови съображения. Ние нямаме никакви средства, с които да съществуваме. Всичко върви на мускули. Ние сме членска маса нашата партия около 4000 души. Трябва да сменяме системата. Тази система няма да не доведе до никъде. И трябва да вземем поуки от историята. Това оплюване, което беше направено за социалистическия период, трябва да кажа, че просто аз не мога да разбера защо стана това нещо. Това стана с много пари, финансирани отвънка. Аз обикалям села, градове, говоря с хората. Те се ослушват, страх ги. Но като разберат горе-долу кого представлявам и т.н., се отварят. Една жена онзи ден и дадох наши материали и тя така малко отначало скептична. Това като ги видя кои са, каза: ах, защо не се върне това, което беше? Аз съм без работа, 3 деца. То не е възможно. То не е възможно да се върне. Да. Ти си даваш сметка. По този начин не е възможно да се върне. Вижте, ако последим историята, всички реставрации са траили не повече 40-50 години. И че не се знае какво ще стане.